أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Скъпи вярващи мусулмани, когато нададем ухо на вътрешният ни мир, разбираме, че ние живеем с мечтата за вечен живот, че ни притесняват различни притеснения в живота и ни радват красотите на този свят. Нас ни тревожи лъжовният и преходен свят и ние не изпитваме истинско щастие в този свят и нещата, които ни заобикалят в този свят. Такива същества като човека не заслужават да бъдат занимавани с обикновени неща и с временни неща, които са на този свят, а да нададат ухо на онези въжделения, които занимават душата и сърцето. В тази връзка Всевишният Аллах Джалля Джалалуху, който е сътворил човека и го познава най-добре, повелява следното в сура Рад. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Знайте, че онези, които вярват и сърцата им се успокояват при споменаването на Аллах. О, да, при споменаването на Аллах сърцата се успокояват. Най-голямата мечта и цел на човека трябва да бъде спечелването, задоволството, благоволението на Твореца Всевишният Аллах, който сътвори човека в най-превъзходна форма. Онези, които следват тази цел в живота си на този свят, освен че постигат своето щастие, но и те спечелват и отвъдният, другият свят, ще пребивават вечно в дженнета. Казано с други думи, онези, които живеят с правене на ибадет, които вярват в Аллах и се страхуват от Аллах, ще постигнат благополучие и щастие и на двата свята, както тук над земята, така и на живота след смъртта, на ахиретския ден. А онези, които се отдалечават от споменаването на Аллах, от правенето на ибадет към Аллах, от извършването на добри неща в името на Аллах, ще изпитват притеснения както на този временен лъжовен свят, така и на отвъдния свят, ахиретският живот, живота след смъртта. Онези, които вярват и изживяват живота си с извършване на праведни дела, с правене на ибадет, служене на Аллах, с кланяне на намаз, с държане на уруч, създаване на закят, с извършване на добри неща, с уважение към родителите, с уважение към комшиите, с уважение към всички хора. След смъртта си тези хора ще попаднат или ще заслужат голямата награда на Аллах, а именно дженнета. Дженнетът е мястото, където ще пребивават вечно, безкрайно време. Онези, които се страхуват да се явят като грешници пред Аллах и пречистват
своята душа, нефса си от злините. Аллах Джелле Шануху, Джелле Джелялуху, който призовава хората да отидат в страната на щастието, усеяна с красота, повелява следното в Бисмиллахи Рахмани Рахим: съравновавайте се, състезавайте се за опрощението на вашия Създател и за да постигнете дженнета, обширен колкото земята и небесата. Това място е приготвено за онези, които се страхуват със сърце, с душа от Аллах. Сура Ал-Имран, 133 аят. Уважаеми вярващи мюсюлмани, за да получат тази прекрасна награда, а именно дженнета, хората трябва преди всичко да вярват в Аллах, да се страхуват от Аллах и да правят ибадет на Аллах. След като повярват, трябва да изпълняват задълженията си към своя Създател, към себе си, към своето семейство и всички други хора. А когато се наложи да пожертват имота си и живота си по пътя на Аллах, да се трудят за добруването на хората, да набавят по позволен и да спечелят по позволен, по халял начин своята прехрана, за да заслужат, за да бъдат жители, обитатели на този красив, щастлив кът, а именно дженнета. Аллах Теаля разкрива последния начин качествата на тези, които ще пребивават, ще живеят в дженнета. Бисмиллахи Рахмани Рахим. И боят се, страхуват се от своя Създател и се боят от лошата равносметка, и които търпят, стремейки се към лика, образа на своя Аллах, и изпълняват намаза и раздават скритото или явното от онова, което ние сме им дарили, и отблъскват с добрина злината. За тях е последната обител, градините на дженнета Адн. Ще влязат в тях и те, и който е праведник, справедлив сред техните бащи и съпруги и потомци. И мелаикетата, ангелите ще влязат при тях от всички врати. Селям на вас, мир вам, че изтърпяхте, и колко прекрасна е последната обител, а именно дженнета. Сура Ер-Рад, 22 до 24 аят. В сура Зумер нашия Създател, великият Аллах, разкрива последния начин положението на онези, които ще пребивават вечно в дженнета. В името на Аллах, всемилостивия, милосърдния, онези, които избягват да се противопоставят, да извършват грехове, които избягват да се противопоставят на своя Аллах, ще поемат на групи към дженнета. Когато достигнат до него, вратите ще се разтворят и пазачите на дженнета ще им кажат: привет вам, вие сте пречисти, заповядайте, влезте в дженнета, където ще останете вечно. Скъпи вярващи мюсюлмани, там те ще видят най-различни райски блага,
някои от които напомнят земните блага, а други, които никога не сме си представяли, неща далеч от нашата представа и описания. Там ще намерят всичко, което душите желаят, а очите мечтаят да видят. Ще довърша днешното си хутбе със словата на нашия Създател, който описва последния начин тези дженнетски красоти. Бисмиллахи рахмани рахим. Обитателите на дженнета имат каквото пожелаят и ще им се каже: селям, мир вам, слово от милосърдният Аллах. Аллах ще е доволен от тях и те ще са доволни от Него.